Бихте ли искали да преглеждате и да редактирате файловете си по всяко време и навсякъде чрез вашия компютър, дори когато пътувате в самолет? Сега вече можете! Microsoft SharePoint Workspace 2010 предлага незабравимо онлайн и офлайн изживяване, което ви помага да бъдете продуктивни дори когато сте в движение. SharePoint Workspace 2010 ви улеснява да превърнете папка в работно място, за да можете да продължите да работите дори когато вече не сте свързани с сървърите си или към интернет. Просто изберете сайта, за който искате да направите работно място и съдържанието, което искате да извлечете офлайн. В SharePoint Workspace 2010 можете да създадете Groove Workspace, чрез който да работите съвместно с колегите от екипа си, дори ако нямате SharePoint сервер. Groove Workspace е Peer Workspace с възможност за съвместна работа, където можете да споделяте документи с другите и да разберете от пръв поглед кое съдържание е ново, обикновено или непрочетено. Така че дори когато сте офлайн, можете да преглеждате и редактирате файлове, да преглеждате и променяте списъци и да взимате участие в дискусии. Промените, които правите, се запаметяват във вашия компютър. Когато отново сте онлайн, можете да синхронизирате съдържанието автоматично или да ги нанесете ръчно, така че всички да имат последната версия. SharePoint Workspace включва контрол на версиите, за да могат много хора да работят едновременно по едно и също съдържание. Или можете да заключите дадено съдържание и автоматично да съобщите на другите, че определени файлове се обработват в момента. SharePoint Workspace ви помага да останете продуктивен дори когато сте на път. За да откриете още начини да пестите време и да се организирате, свържете се с вашия лицензиран Microsoft партньор.